И здравейте хора, аз съм Bedrock Master BG. Днес снимаме в Ендъргода. Ще ви покажа само едни основни неща, защото ме дразнат тия хакери, които се наводиха тука. Много ме нерват. И не знам, просто ще фана или ще ги издоса, или не знам какво ще ги правя. Вече ми писна. То така започваме. Warp Help. Да ви покажа някои интересни неща за хакерчетата. Значи за хакерчетата, ето тук пише банчетата, кой колко ще го баннат ако хаква. Да не си мисли, аз седя денонощно на компютъра, да не си мисли, че някой ще остане и така. Другото, което е отляво правила информация на английски, отдясно на български, фекшени, аукциони и всичко пише. И няма да ги показвам и да ги чета по-отделно. Най-важното е не продавайте акаунти, защото просто ще бъдат баннати. Не мога да го изям това. И така. Отиваме на другия лайв, който трябва да ви покажа задължително. Не гледа дали ще стане. Отиваме до War of the Shop, за да ви покажа нещо много основно нещо. Така. Този канал ще е сериозен за разлика от другите. Ето тук ви показва с колко пари може да си купите колко points. Ето сега, ако искам да си купя points, сега само да го цъкна. Но аз, you don't have points to make money. И to make a purchase. Ако се обърквате и не знаете къде са ранковете, отивате нагоре по тази стълбичка. И надясно, тази стълбичката няма на къде да отиде. И ето тук са ранковете. И може да си ги закупите с поинт с SMS. В друг клип ще покажа как да се активират SMS кодовете. Може би колегата Амнезия е показал. И така, между другото, имам собствен сервер. Няма да коментирам в този клип как се казва, ще направя ревю отделно. И общо взето да, това е. Яка сервера, влизайте, аз съм тук винаги. Можете да комуникирате с мен. И това е общо взето. Чао!